Алхимия на любовта. Светослав Минков. 1936 година. На мен, знаете, и до сега още не ми е ясно защо светът е устроен така, че опашката на прасето, например, е завита на колелце, а пък опашката на лисицата се виси спокойно надолу и дори се влачи по земята. Не ми е ясно така също защо зъбите на негрите са бели като нашите, когато кожата ми е черна като катран. Не ми е ясно най-сетне защо хората, които се обясняват един другим в любов и са, тъй да се каже, съвсем ефирни в чувствата си, изпадат обикновено в такива едни делириумни състояния на душите, че решават да се оженят и да се превърнат с извинение в хайвани. Хей, приятели, я се затваря устата, тая работа не е тъй проста, както си я мислиш. Знае бе, братя. Много добре ми е известно, че има неща неизбежни. Чел съм нещичко и за кармата, години наред съм си блъскал главата над въпроса за семейното щастие. Ала все пак едно ми се вижда необяснимо. Как тъй човека, който до вчера е носил на любимата си букети от рози и е декламирал в коленете и разни там брилянтни поеми за луната, изведнъж започва да й носи спанак или вързана за показалеца си салата, да й подхвърля миризливия си чорап за кърпене и дори да я ругае, задето е щупила иглата на примуса. Е, той вече минава всяка граница на приличието. Какъв е този бруталитет в изразните средства? Защо бе, братя, защо се възмущавате от откровенността на автора, а не се възмущавате от спанака, от миризливия чорап и от примуса? Или ще речете, такива думи в литературата не се приказват. Моля, чакайте да се разберем, че литературата да не е нещо седефено, да не е нещо като баклава или кадаив. Ще си хапнеш, значи, едно парченце, ще ти стане сладко, после ще пиеш чаша вода и ще заспиш, така ли? Вярно е, има и такава литература, но тя е за библиофилите. Вие, живите любознателни люди, които клюкарствате на всяка крачка и говорите на закрито всевъзможни мръсотии, ще продавате другиму тая ваша парадна естетика. А сега ще мълчите и ще слушате. Житейските въпроси трябва да се разглеждат малко медицински, си реч, без срам и без стеснение. Няма какво да се лъжим и да играем кегелбан с благоприличието. И тъй. Имало едно време. Не. Така започват приказките. Чисто и просто ще кажем. Отначало уж всичко върви като мед и масло. Струвате се, че и за гробния живот няма да ти стигне, за да се обясниш в любов на тая, която обичаш и която сънуваш. И денем с отворени очи. Шушукът и се знаете със скъпата половинка най-нежни излияния, филтриране през тройно купринено сито, гледате се с някакво божествено умиление и чувствате, че не можете да живеете нито миг един без друг. На всичко сте съгласни, от всичко сте доволни. Няма никакви противоречия помежду ви, нито пък в характерите ви се забелязват каквито и да било различия. Като ви гледа човек, просто му се иска да подскочи от възторг. Радва ви се като на новоизлюпени пиленца. Ама и вие сте едни такива чистички, пухкавички, добрички. Втора двойка като вас едва ли има на света. Бре, дявол да го вземе, разсъждава се страничният наблюдател. Славно нещо било това, любовта. На Нептун живеят хора, ще каже назидателно единият от двамата. Живеят, разбира се, ще се съгласи веднага другия. Или, аз не обичам варени яйца. И аз също. Или, на левия ми крак е излязал мазол. И на мен също. И в огледалната вода на това ненарушимо съгласие и единомислие, цъфти и се смее бялата лилия на възвишените чувства. Ръкомахате вие и се кълнете един други му във вечна обич. Сравнявате очите си с синчец, с теменоги, с къс от лазурното небе, разправите работи, дето няма да ги бъде. Ругаете снафите и се правите, че не забелязвате уличните кучета, които дигат крак край оградите на къщите и електрическите стълбове. И изобщо откъсвате се напълно от така наречената пошла действителност и поетизирате с горда самоувереност. Свършили с живота, ето че прекрачвате прага на смъртта и там попадате изведнъж в стихията си. С една трогателна сериозност, която събужда у вас плачливо разнежване към собствената ви загиваща личност, вие заявявате,
че ще се хвърлите под трамвая или ще се обесите, че ще се отравите с цианкали или ще се застрелете, че ще се разболеете и ще умрете от чума, от тифус, от дифтерит, от перитонит, само за да оплашите други и да разберете горе-долу как той би посрещнал вашето изчезване от белия свят. И когато другият отговори разхълцан, че не ще преживее смъртта ви и сам ще се забие някоя ножица в сърцето, вие се успокоявате. Усмихвате се самодоволно и решавате да подложите разходката си с погребалната кула за неопределено време. Тогава именно вие се връщате отново в живота и заедно с вашия верен спътник отивате в някоя малка млекарничка да ядете кисело мляко. Или пък влизате в някой пус ресторант, където единственият келнер ви посреща като фокусник с разперена салфетка. Така минава неусетно времето. После вие се изпращате с часове по улиците. Държите дълго ръцете си една в друга и се уверявате с плузнали щастие очи, че не ще можете да дочакате безкрайно далечния час на утрешната среща. Понеже отношенията между двамата влюбени стават от ден на ден все по-интимни, от тук нататък, за по-голямо удобство, ние ще говорим вече в трето лице. Така и вълкът ще бъде сит и агнето цяло, защото авторът ще се занимава с съвсем непознати хора и читателят няма да се чувства неловко в положението на герой, както беше досега. В такъв случай, значи, ние трябва да си намерим имена за нашия бъдещ персонаж, за да бъдем освободени от всякаква предполагаема отговорност. Съгласно една стара сантиментална традиция, влюбените ненавиждат смъртно своите истински имена, които смятат за твърде варварски и неблагозвучни. Те предпочитат галените обращения като пиленце, гълъбче, жабче, мишле и т.н. Все такива едни зоологически епитети. А най-често, разбира се, единият от двамата се нарича Беба, а другият – Буби. Тия две имена сякаш са се наложили със своята двусрична нежност. Те са станали общо употребяеми и неизбежни за всяка влюбена двойка, макар че името Буби, простете за израза, звучи малко кучешки и неволно ни спомня за дресираните къшни фокстериери с кожено герданче на шията. Впрочем, ние сме далеч от мисълта да преустройваме света и да си бъркаме носа в частния живот на хората. Затова ще тръгнем по общото течение и занапред ще наричаме нашите герои също Беба и Буби. И тъй. От деня на своето второ кръщение, Беба и Буби навлизат във все по-интимни отношения. Започват да чувстват влечение към реалността и съвсем неусетно миросват душите си с рециновото масло на всекидневието. С пълно право, горните няколко думи могат да се изтълкуват двусмислено и да събудят от читателя известно неприлично подозрение. Ето защо ние ще издигнем веднага успокоителния девиз на английския орден на жартиерата. Срам за тоя, който мисли лошо. Да, в интимността на двамата наши герои няма нищо неморално осъдително. Нищо такова, което би могло да зачерви лицето на 100%-вия девственик. Чисто и просто романтичната сърдечна близост на Беба и Буби започва да се изражда постепенно в една взаимна и непрекъсната грижа за тяхното здраве. Широтата на чувствата се сменя с тревожния егоизъм за физическото им безсмъртие. И така настъпва втората фаза в любовта на нашата двойка, когато аспириновата таблетка става разкорничена на щастието. Беба трепери като истинска милосърдна сестра над своя любим. Кара го почти на сила да ходи при заболекар, да смърка ментол, да си маже екземата с някакъв жълт мехлем, който превръща лицето му в безнадежна и трагична реклама на медицинското безсилие. Най-сетне хваща го за ръка и го води като дете от магазин на магазин да му избира галоши с риск да я видят познати и да я обарят на домашните. От своя страна Буби се сърди на Беба, че не се облича в по-дебели дрехи. Купува и реглисови бомбончета против кашлица, влиза с нея в първата аптека и казва на аптекаря: «Извинете, може ли да сложите малко йод върху пръста на госпожицата?» С една дума личи си, че от този човек ще излезе съпруг и половина. Но да навлезем вече в третата фаза на отношенията между двамата влюбени и да видим какво става по-нататък. Ако си представим времето като някакъв много дълъг кремвирш,
а часовника като ненаситен гладник, който се отхапва непрекъснато от този кремеж. Тогава съвсем лесно може да кажем, че когато часовникът стигне до средата на кремвирша, между Беба и Буби възникват първите сериозни недоразумения. Обикновено недоразуменията започват с това, че родителите на Беба научават по някакъв загадъчен път за връзката и с Буби и решават да сторят всичко възможно, за да я отделят от него. В повечето случаи, разбира се, тая строгост на нейните родители е само поза, с която те искат да подчертаят непоклатимия пуритански морал на старото поколение. Ала все пак, тъй или иначе, важното е, че близките на Беба внасят смут в душите на нашите герои и посипват с пипер каймака на тяхната озряла вече любов. Ала нека бъдем малко по-живописни. Един ден Беба идва при Буби с зачервени очи и сподоти клепачи и му съобщава на глътки, че баща и знае всичко, че бил се заканил да й заключи вратата, ако тя продължава да закъснява вечер и да го лъже, че е ходила на киносанчето, че той като запасен полковник с два ордена за храброст щял да се срещне лично с Буби и да го предупреди да не задиря повече дъщеря му, тъй като в противен случай щял да стреля с парабел. По-нататък Беба не може да говори, защото се задавя от вълнение и от очите й закапват едри сълзи. Буби стои като треснат и дълго не може да дойде на себе си. Някъде в далечината той вижда храбрия запасен полковник с насочен насреща му пистолет и това страшно видение смразява кръвта му. Ала лека полека той се опомня и засипва любимата си със куп въпроси. Откъде е научил баща и всички тия неща? Какво му влиза на него в работата да пречи на щастието на дъщеря си? Най-сетне дъщеря му сливи ли е имала в устата си, та не му е казала, че човекът, когато обича, не е някой простак, не е някой развей прах, а главен писар в финансовото министерство, който може да стигне до книговодител или дори до счетоводител, ако правителството не падне от власт. Чуден човек си ти наистина, с ким ти Беба и гледа с безкрайна тъга жестоко оскърбения Буби. Мислиш ли, че аз съм мълчала и не съм му казала всичко това? Е, и той какво ти отговори? Нищо, хич, не искай да ми слуша. Разправяме, че такава любов като нашата била само губи време. Той ме бил намерил някакъв адвокат, за когото щял да ме годява. И ти, разбира се, това и чакаш. Да се разделиш с мен и хоп, да се залепиш за адвоката. А ако не можеш да измислиш нещо пълно, моля се, не ме разстройва още повече. Ти знаеш, че аз обичам само теб и че само за теб ще се омъжа. Въодушевен от това предизвикано признание, Буби избухва в някаква неукротима екзалтация на решителност и на жажда за отмъщение едновременно. Хей, господине, крещи той към невидимия полковник. Ела с три парабела, ако искаш. Хич, окото ми няма да мигне, а аз ще те убия с презрение. Варварин с варварин. За адвокат ще годяваш дъщеря си, а? Беба изтръпва от оплаха и се мъча да успокои внезапно повеснелия честолюбец. Не се тревожи, бубенце, шепни тя. Всичко ще се нареди. Баща ми не е толкова лош, колкото си го представяш. Най-сетне съгласи се, че той има право да се съмнява в добрите ти намерения, щом като ти не си се явил до сега при него и не си поискал ръката ми. А, тъй ли била работа, изпищава като ожулен Буби и отскача назад. Махни се от очите ми. Мизернице, значи и ти мислиш като него. Ти, която си се клела, че ме обичаш съвсем чисто и че ще отидеш на край света с мене. Ти същата се осмеляваш сега да ми подхвърлиш просташкия намек за женитба. Не искам да ти видя повече. Върви при баща си. Върви при адвоката. Ала ето, че и Беба се изкачва върху златния престол на своята женска гордост и самолюбие и отвръща с жигосваща логика. Добре. Аз не желая да ти се натрапвам. Едва сега ми става ясно, че и ти си бил като всички други мъже. Искал си, значи, да се минаваш времето с мен и в края на краищата да ме захвърлиш като парцал. Тъй постъпват само подлиците. Боже, Боже, колко съм се лъгала! Не, аз никога не съм бил подлец, оправдава се Буби. Обичал съм те, обичам те и сега още. Веднъж ти го казвам, че ще се оженя за теб. А така вулгарно да се говори за нашата женитба, това не мога да понасям. Остави да си дойде всичко естествено, без насилие и без да създаваш впечатлението, че едничката ти цел е да се омъжиш. Но, Боже мой, възмущава се Беба,
Какво вулгарно има в това да си създадеш семейство, да узакониш връзката с любимия човек, да се грижиш от сутрин до вечер за него, да му приготвяш закуска, да го изпращаш на работа, да му пъдиш мухите от лицето, когато той спи? Цял живот ли ще скитаме така из улиците и ще се крием от хората като престъпници? Отново трогнат и запленен от тая рядка самоотверженост на своята бъдеща съпруга, която мечтая за доброволното робство на смирена весталка край домашното огнище, Буби се разколебава в нечистите с подозрения и изведнъж всичко му става розово. Той обяснява на любимата си, че на самия него отдавна вече му е дотегнал ум да се скита немил недрак по улиците, че иска най-сетне да се прибере с нея, макар и в една стаечка. Ей така, да си седят двамата един до друг, да си пие чай, после тя да плете, да речем дантела, а той да й чете някакъв роман, или пък да й свири на флейта. Беба слуша прекласната медоносните планове на укротение от собствената си фантазия Буби и не може да се нарадва на непресторената искреност, която лъха от думите му. В жаждата й за спокойно съществуване душата й нараства тънка и зелена като магданос надежда, че скоро, може би твърде скоро, тя ще бъде облечена в бяла венчална рокля и ще приема весело честитките на своите неумъжени още другарки. Ала, колкото и прекрасна да изглежда тая фалшива Рафаелова картина с безброя ангелчета над главите на двамата бъдещи съпрузи, от този ден нататък скандалите и недоразуменията между нашите герои започват да зачастяват с една упорита автоматичност. Беба гори от нетърпение да осъществи час по-скоро историческата среща между Буби и баща й. А Буби се отлага, колебае се и примигва като ослепен от магнезиева светлина. Така двамата влюбени изпъват до скъсване нервите си в своята неспирна гонитба край хиподрома на брачното щастие. Изгубват самообладание, пращат се взаимно по дяволите и стигат едва ли не до бой. Понякога те се сепват от тревожното съзнание, че има вече нещо счупено в любовта им. И от страх да не се отдалечат завинаги един от друг, разнежват се внезапно, прегръщат се и се обсипват с неловки, после изведнъж изпадат своята сентиментална неврастения и подхващат още по-остро разправията помежду си. В края на краищата, разбира се, Буби слага смирено оръжието в нозете на достойния си противник и решава да се яви без по-нататъчно отлагане при човека с парабела, за да иска ръката на дъщеря. Това става обикновено през някой делничен ден на седмицата, когато предупредение вече баща трябва да играе ролята на изненадан от неочакваното посещение на кандидата за женитба. До часа на своята съдбоносна визита Буби се намира в особено трескаво състояние и е съвсем разсеян. Той идва сутринта в канцеларията, облечен в черно сако и рая панталон, и понеже лицето му има малко тъжен израз, неговите колеги се споглеждат, но значително остават с впечатлението, че главният писар се е приготвил да върви на погребение. Без да размени нито дума с някого, Буби сяда на мястото си и хвърля равнодушен поглед към натрупаните върху масата му преписки, после в перва вторачен уши, наредените около него пишещи машини тракат на тевара и сред всичкия този метален шум на подскачащи клавиши, на съскащи валяци и на дрънкащи сигнални звънчета, сред този безначален канцеларски хаос, из който се раждат записани върху бяла хартия великите мисли на безсмъртните бюрократи, човек усеща едно страшно замайване. Сякаш се намира на един метър от шумящите води на Ниагарския водопад. Сам Буби взема една черновка, неразгадаема като египетски папирус, и се опитва да я припише на машината си, ала клавишите се разместват под пръстите му и върху бялата хартия се занисват странни буквосъчетания, нямащи нищо общо с членоразделната човешка реч. Разбрал неспособността си за работа през този паметен ден, главният писар едва изтраева до обед и тогава поиска отпуск. Грабва си шапката и се измъква с облегчителна въздишка от канцелария. Къде прекарва той след обеда и какво става с него и с какви лъкатушни пътища блуждаят мислите му и в каква оранжелия цъфти душата му, това сигурно само ясновидците могат да кажат. Във всеки случай при вечер, точно в уговорения час,
Буби се изкачва бавно по широката каменна стълба на някакъв висок кооперативен дом, обръснат на пудрен и парфюмиран. Спира се на площадката на четвъртия етаж и чете внимателно малките месингови табелки по вратите на всички апартаменти. Когато очите му съзират познатото име, той прави опит да приглътне сякаш някаква рибена кост, заседнала на гърлото му. Ослушва се с 10 читълши, които израстват мигом на носа му, на брадата му, по раменете му, по нозете му. След това протяга ръка към електрическия звънец и го натиска, не до там уверен. Но електрическия звънец знае работата. Избранчава той всичка сила на пук на тайнствения господин, който едва е докоснал копчето му. И почти в същото време някъде съвсем близо се чува тропот от съборен стол, после бърз шепот, после тичане по чорапи. Докато Буби разбере какво става, някакво око го стрелва през решетъчната дупчица на входната врата. А ето, че и самата врата се отваря широко. И една слугиня, нагизена и варакосана, се изпречва насрещано с празнична усмивка на лицето. «Моля, тук ли е господин Потайников?» пита със загробен глас Буби и сърцето му става мъничко като грахово зърно. «Тук е, тук е, заповядайте!» отвръща живо слугинята, която, както изглежда, отгатва интимните намерения на непознатия гост. Буби прекрачва прага и потъва в тясно полутъмно коридорче, където го лъхва мирис на кисело зеле, ала слугинята разтваря пъргаво втората врата и мирисът на киселото зеле изчезва. Сега гостът окачва шапката си на една закачалка с огледало, което се поглежда крадешком и влиза в един квадратен вестибюл с зелени стени, с тежък бюфет, с кръгла маса и с няколко пружинени кресла. Покритията е безцеремонно с бели кълъфи, че всяко от тях изглежда облечено в нощница. «Седнете, почакайте малко, той сега ще дойде», пояснява любезната слугиня и се скрива в сеята и чевръста като невестулка. «Ние бихме могли да кажем много неща за душевното състояние на нашия беден герой, който сяда като попарен на едно кресло. Бихме могли дори поема да напишем за трепетите на човешкото сърце пред великата неизвестност, в чиято пустота попада като в бездънен кладенец всеки кандидат за женитба. Но по-добре е да не се простираме надълго и на широко, а да се ограничим с забележката, че Буби загубва и ума, и дума между четирите зелени стени, но иначе все пак приветливия вестибюл. Сам дяволът сякаш стисва като лимон мозъка на главния писар и изцежда от него всички мисли, всички предварително заучени изречения и трогателни доводи за предстоящия словесен двубой между рицаря на прекрасната девойка и нейния баща. В главата на смутения гост се мяркат само отделни думи. Една от началото, друга от края на блестящата реч, която трябваше да разколебае и най-отчаяния песимист със своята бодра и светла философия за живота. Ала вместо да разбуди дълбоко заспалата си памет и да си припомни нещо от това, което искаше да каже, Буби се разсеява все повече, оглеждаше с плахо любопитство наоколо и изведнъж се сеща за Беба. Боже мой, тя като че ли не живее в тая къща. А, ето кожаната и чантичка лежи полуотворена върху бюфета, а от нея се подава тънката ситна дантела на кърпичката й. Де ли крутува тя сега, скрита зад някой от тия стени? Може би тръпне в лоши предчувствия, може би плаче, може би стои на колене пред коравосърдечния си баща и го моли да не бъде толкова жесток към човека, когото обича и ще обича до последния си час. Една неочаквана кашлица, остра и сипкава, прекъсва хаотичните размишления на нашия герой и го накарва да извърне главата си на страна. Дъното на вестибюла, изкочило сякаш из самия пот, стои едно дребно човече с посивели коси, с подстригани мустачки, с големи штръкнали уши и с тънка велва шия. Облечено е това човече прилично, дори бихме казали твърде прилично.
Само бялата му колосална яка е малко широчка за птичата му шия и зелената му вратовръзка е изкривена някак смешно на една страна. От което може да се заключи, че новият ни познайник се отнася с похвална за възрастта си небрежност към тънкостите на своя туалет. При появата на тая загадъчна човешка фигурка, Буби става от креслото с едно смесено чувство на изненада, на състрадание и на внезапно успокоение. Човечето пристъпва с наполеоновски крачки, като се мъчи да придаде строг израз на добродушното си лице. Протяга важно ръка към госта си и се представя с отсечено изговаряне на името си. Потайников. Буби хваща смело ръката му, удря токовите си и отвръща ухилен. Омайников. След това двамата, Потайников и Омайников, сядат един срещу друг край кръглата маса и мълчат известно време, през което домакинът изважда из джобчето на жилетката си някакво лъскаво ключе и започва да чука отмерено с него по масата. А Буби го гледа и си мисли: явиш ти, това било значи бащата на Беба. Да той съвсем не изглежда тъй страшен, да го духна само и ще падне. Вашето име ми е познато, подхваща най-сетне домакина, като скрива пак ключето в жилетката си и с кротките си сиви очи поглежда изпитателно главния писар. Ала, чудно нещо. Буби не се плаче вече. Радостта му от живота се връща отново и залива с стихийна сила цялото му същество. Приказвай си ти колкото щеш, приятелю, разсъждава кандидатът за женитба. Ще ти държа аз на тебе сега една такава реч, че ще има да ме помниш, докато си жив. И наистина, необяснимо по какъв начин, главата на госта възкръсва в един миг всичкото това пъстро великолепие от думи, което бе погребано доскоро в паметта. С очудващо и замайващо красноречие Буби разкрива пред изумения магазин целта на своето посещение, като обкичва речта си с мъдри афоризми за жената, за любовта, за брака и се прави ту на наивен, ту на хитър, ту на врял и кипял в каквото му дойде на ум. И вместо да спре и да млъкне най-сетне, той се увлича още повече, вдъхновен от смирената и безпомощна фигурка на събеседника си. Дребното човече, което по-скоро прилича на някакъв продавач на библии, отколкото на запасен полковник, и то с два ордена за храброст, прави трагична гримаса, като че ли се готви да кихне. Изважда повторно от жилетката си лъскавия ключ, с който отключва сякаш златното ковчеже на своите бисерни мисли и казва: аз, господин Омайников, се радвам много, че виждам пред себе си един такъв рядък идеалист като вас. Такива хора не са свещни, можеш да ги намериш. По думите величи, че вие сте умен и сериозен момък, но самото и за съжаление не е достатъчно. Криво да седим, право да си приказваме. Времето, в което живеем, се е обърнало от главата надолу и човек май трудничко свързва дата края. Хайде за бекярите, както и да е. Все ще се намери едно парче хляб, една завивка, но за семейните въпросът е малко по-сложен. Ощето и трябвало, оно и трябвало, къща е това нешева работа. Сега вие, като сте решили да се жените, имате ли възможност да се грижите за жена, за деца и изобщо да бъдете съпруг на място? Вижте какво, господин Потайников, подскача възторжено Буби. За това не се безпокойте. Малко е нескромно да говоря за себе си, но понеже вие го искате, ще ви кажа, че аз съм обмислил всичко и че вашата дъщеря ще живее при мен като в истински рай. Аз нито пия, нито пуша, нито комари играя. От работа право вкъщи си отивам. А пък да не знаете какъв съм прибран, просто умирам за семейство. Но по-добре да не ви приказвам сега за тия неща. Вие сам ще имате случая да ме опознаете по-отблизо и да разберете, що за човек съм. Домакинът поглежда доверчиво бъдещия се зет, преглъща самодоволно и продължава разпита си с предишната сериозност. Вие, струва ми се, работехте в финансовото министерство, нали? Да. Там съм временно главен писар с изгледи за повишение. Свако ми е началник на отделение в министерството, та чрез него действам за по-голяма служба. Обещана ми е положително книговодителска длъжност. Чакам
Само да мине новия бюджет. Хубаво. Много хубаво. Добре сте вие там във финансовото министерство. Все друго си е джанан държавно учреждение. И въглища за зимата ще ви дадат и доставка на мармалад за вас. Чиновниците ще направят и разни неща на изплащане може да вземате, а пък някой ден и пензийка ще си получите. Отваряйте си само хубаво очите да не си изгубите службицата, че навън е страшна криза. Ами преди малко споменахте, че Сваков е бил началник на отделението в Министерството. Мога ли да знае как се казва? Топлийски. Власаки Топлийски. Топлийски, Топлийски, Власаки Топлийски. Не, не, не. Не го познавам. Той е сигурно мъж на Лелеви. Да, отличен човек. Научил е сам, представете си, 4 езика и постоянно чете нови книги. И интересува се предимно от стопански и финансови въпроси. Негови статии са печатани в италиански списания. Напоследък му искаха адреса, за да го впишат в един международен алманах. Браво! Ето на такива хора като вашия Свако, това е гордо за страната ми. А не родителите ви? Живи ли са? Баща ви? С какво се занимава? Да, живи са. Баща ми е бил учител, а сега е пенсионер. По какво е бил учител? По география. Тъй и много се радвам. Добри българи бяха някогашните наши учители. Не са като днешните, все на комунизъм да ги избива. Вие едно дете ли сте? Братя и сестри нямате ли? Имам само една по-голяма омъжена сестра. А за кого е омъжена? За агроном. И той също е много културен човек. Пътува често из провинцията и държи сказки за соята. Видимо доволен от обясненията на кандидата за женитба, запасния полковник, или по-точно казано запасното полковниче, се отпуща на облегалото на креслото си, заглежда се някъде в тавана и гаделичка съзнанието си с приятната мисъл, че дъщеря му ще влезе в добро семейство. Буби пък седи настръхнал от щастие, като вижда, че атакуваната от него крепост ще падне скоро в ръцете му и едва се сдържа да не скочи и да не разцелува бъдещия си тъст. Докато двамата седят така, свързани вече с невидимите ми нишки на близкото роднинство, дръжката на отсрещната врата помръдва като жива и неволно подсказва, че от другата страна на вратата стои някой, който следи с затаен дъх развитието на съдбоносния разговор между мъжете в вестибюла. Тогава домакинът нарушава мълчанието и произнася с подчертана снисходителност. Абе, мен ако питате, господин Омайников, аз нямам нищо против да се ожените за дъщеря ми. Не зная само тя какво ще каже. Вие говорили сте с нея вече по този въпрос? О, това оставете на нас. Отвръща гузно усмихнат Буби. Ние отдавна се обичаме. Е, щом сте се харесате и смятате, че ще можете да живеете в мир и съгласие, аз няма какво да се бъркам. Вие сте млад човек, ще напреднете в службата. Пък и Совка е умно момиче, пестелива е, къщовница е, на пиано там малко знае да свири. Едно време, като беше в четвърто отделение, вземаше уроци при един професор, който разправяше, че имала талант в музиката, но после, знаете, дойдоха войните, аз заминах за фронта, професора умря, с една дума, обърка се всичко. Та искам да кажа, че тя не е някой от уния, дето мислят само за пудра и червило. Сериозна е, скромна ви е. Хваля ви я не за той, че ми е дъщеря, но просто защото обичам да говоря истина. Вярно е, че като всяко младо момиче и тя е малко неопитна в домакинската работа, но ще се научи, ще свикне. Никой не се е родил научен на този свят. Не, аз няма да оставя нищо да пипне. Слугиня ще изема, готвачка. А, вижте, с тая работа не съм съгласен. Ако имате повече пари, вместо да ги пръскате за готвачка, можете да отделяте на страна по някой друг лев, та един ден да си вземете апартамент, защото все по-иначе се чувства човек под собствен покрив. Но аз вече съм се записал за апартамент в едно дружество и съм внесъл до сега 3800 лева, заявява гордо Буби, проникнат от величавото съзнание на своя собствен благороден стремеж към ипотечна собственост. Тъй ли? Я гледай, какъв предвидлив и практичен момък.
Вие наистина заслужавате нещо повече от похвала. И как, скоро ли ще ви излезе номера за заем? И имам аз в дружеството един вътрешен човек, който е наредил да ме впишат в списъка на най-близкото заемо раздаване. Отлично! А пък аз знам, понеже се занимавам сега с комисионерство, имам връзки с разни предприемачи, ще гледам да ви намеря някое тъй по-износно апартаментче. Две стаи и кухня ще ви бъдат предостатъчно. В тоя върховен миг на домопритежателско откровение между тъст и зет, вратата с омагьосаната дръжка скръцва, отваря се и във вестибюла влиза една едра, престаряла дама в тъмно кафява рокля, два пъти по-висока от домакина. Запасното полковниче става от креслото си, обръща се най-напред към дамата, после към скъпия си голос и ги представя един на друг. Да ви запозная с жена ми. Поликсена, запознай се с господин Омайников. А, той ли е господин Омайников? Изненадва се приятно едрата дама, като се усмихва мазно-мазно и в устата е лъсва два ряда златни зъби. Много се радвам, господин Омайников, че ви виждам в нашата къща. Отдавна слушам за вас все хубави неща от совчето. Били сте се запознали с нея на някакъв чай и след това сте се срещнали случайно по улиците. Че покани някой ден господин Омайников от дома, каза ми. А тя, остави, мамо, ти не го познаваш, колко е стеснителен. Ще му бъде неловко. И таз хубава, казва ми, че от какво да се стеснява, ние да не ядем хора. Слава Богу, че най-сетне се решихте и дойдохте да ни направите чест с посещението си. След тия встъпителни думи, дамата сяда до своя съпруг, който става почти невидим в нейното тъй близко и величествено съседство. Ала, човешката природа е дявол знае каква. Много учени са се занимавали с нея, много философи са изследвали и се ровили в най-съкровените и глъбини. Но и до ден днешен човек си остава все същата тъмна загадка, каквато е бил още при сътворението на света. Към тия увлечени мисли ни навежда неволно рязката промяна в душевното състояние на нашия герой, който при появата на бебената майка усеща изведнъж един необясним страх и смущение, едно главоломно забъркване, умствено затъпяване. Макар че майката подчертава съвсем открито добрите си чувства към него и го предупреждава, че не яде хора, Боби все пак вижда в нейно лице някаква хищна, полужена полуакула, готова да си нахвърли отгоре му да го разкъса със златните си челюсти. Благодаря, бъбри несвързано гостът и чувства как креслото му се огъва и започва да потъва в нещо меко. За щастие, тъкмо в това време се явява и беба, която внася желаното разведряване на атмосферата. И понеже човек е устроен така, че свиква и с най-големите ужаси, и те престават да му правят впечатление, нашия герой лека-полека свиква също с жената акула. Идва на себе си, изяжда поднесеното му от беба човешово сладко и дори се развеселява. И дълго-дълго щастливата четворка седи край кръглата маса на вестибюла и кои планове за бъдещето. Сетне Буби поглежда часовника си, извинява се, че е отнел времето на домакините. Сбогува се поред с всички, като целува ръка на тъста, на тъщата, а тъщата пък от благодарност за този кавалерски жест на своя зет, се обръща към беба, смигва и поверително и казва: «Совче, изпрати господин Омайников». Ние няма да описваме подробно всички по-нататъчни мили картинки и сцени и живота на познатото ни семейство, където нашия герой започва да ходи всеки ден и да остава на вечеря. Няма да казваме с какво трогателно внимание се отнасят към него родителите на беба, като слагат в чинията му най-едрата скумрия и изтискат щедро отгоре и половин лимон. Най-сетне ние няма да говорим за интригата, която се създава бързо след любопитните обитатели на корпоративния дом около личността на тайния годиник. Ние няма да приказваме за това как една неделна вечер бащата и майката на Боби пристига с такси и правят първото си посещение в семейство по тайни кори. Как след това и старият учител слуша с напрегнат интерес славните военни подвизи на запасното полковниче, а жената на учителя обяснява на своята сватя най-сигурния начин за запазване на мариновани пътлъжани от мухъл.
Ние ще премълчим също така, как тия две сродяващи се семейства остават до крайна степен поразени и възхитени едно от друго. Как, ако щете дори. Беба подскача и се върти като пеперуда около сладодумните свикърва. И тъй нататък. И тъй нататък. Всички тези неща се разбират от само себе си. Пък и за тяхното подробно описание ще не бъдат необходими толкова страници, в колкото другите автори подготвят и извършват най-малко три убийства или самоубийства на някои от излишните герои. Ето защо. Ние ще направим един акробатен скок и ще спрем вниманието си върху най-значителното събитие в живота на човека, каквото е безспорно сватбата. Ала, преди да отидем на самата сватба и да си хапнем от прасенцето, нека да видим какво става няколко седмици по-рано. Най-напред предсватбената суматоха започва с поръчката на юрганите, чието цвят дава повод за оживени спорове между майка и дъщеря. Спорове, които биха се изродили в скандала, ако самият продавач не влиза в ролята на посредник и не заявява открито, че виолетовия цвят не е тъй траен като портокаловия. По този начин упорството на Беба бива счупено и юрганите се поръчват от портокалов сатен. Разбира се, не чешки, а български. Защото, според думите на майката, единия и другия ще свършат една и съща работа, пък и освен това ще бъдат плащани от патриот, който държи народното производство. След като въпросът с юрганите се урежда не до там миролюбиво, явява се за разрешаване сложната задача за даровете, които булката ще трябва да даде на роднините на Буби. Тук вече Беба успява да се наложи, въпреки ловкия опит на баща й, да я провъзгласи за вятърничева. И в някакво малко ателие на край града започват да се шият със светкавична бързина купринени пижами, купринени нощници, купринени комбинезони и като миньорен завършък на това купринено, сватбено, капричо, една мъжка риза с две яки и с два чифта мъшети. Когато и даровите бъдат готови, и роднините на Беба се извървяват да ги гледат, да ги пипнат с два пръста, дахнат уж от възторг, а зад гърба и да разправят, че не са нещо особено, и идва най-сетне он и неизбежен трагичен ден, в който запасното полковниче трябва да чуе горчивата истина, че всеки баща е длъжен да купи за сватбата на дъщеря си спалня, всичките там гардероби, нощни шкафчета, туалетки и т.н. Отначало бащата прави отчаяни усилия да обори този отживял предразсъдък и изпада в страшно униние. Той става изведнъж извителен, ругае ожесточено грубия материализъм, въздиша и съжалява, че нямало вече идеална любов и че днес хората се женили само за интерес. Ала тъй като Беба държи на своето и започва да се облива в сълзи, които бликат сякаш от всички пори на тялото й, запасното полковниче също применя тактиката. Смалява се до неузнаваемост, като че някой го слага под микроскоп и моли с задавен глас дъщеря си да се смили над него и да не го разорява, защото той, бедният, щял да остане на улицата и да потяга ръка като просяк за една количка хляб. При това хитрото човече се задъхва внезапно и изхълца. Ох, ох, сърцето ми! И се хваща за гърдите. Но Беба го изпреварва и припада съвсем естествено, като все пак запазва малко съзнание, за да извика. Господи, какъв баща! 200 000 лева има в банката и щял да остане на улицата с каперник. При това неочаквано изобличение бащата изгубва последната възможност да спечели играта и зато и когато Беба се съвзема от припадъка, той е вече съвсем друг. Разтопен в някаква коварна нежност към дъщеря си, той обяснява, че всичко каквото има ще бъде пак нейно един ден, но нека тя свикне смисълта да не хвърчи изобъц. И най-главното да не смяна, че родителите й са милионери. Най-сетни, щом иска спалня, ще й купи и спалня. Само мир да е. Аз видях в един мебелен магазин много хубави спални от орехов фурнир, казва кротко Беба с пояснено лице. Ще я наредим тая работа, отвръща някак неопределено запасното полковниче. И в Едисоновския му мозък започва да зрее един вероломен план. Вечерта, когато тричленното семейство се събира в кухнята на вечеря и слугинята се изправя до умивалника, като тъжен символ на социалното неравенство, бащата заявява с подчертано разочарование на Беба.
Гледах аз днес уния спални, за които ми разправяше. Мъчите били съвсем просто нещо без овче. Нито материала и материал, нито изработката им изработка. Покрили ги там с някакъв лъскав шперплат, колкото да залъжат окото на човека. Аз на тебе такава спалня ли мислиш, че ще ти купя? Ще се разсъхнат утре креватите, ще се изместят вратите на гардеробите. Просто срам ще ти бъде да ги покажеш някому. Предугаждаща смътно далечното намерение на баща си, беба се вцепенява с пял на гърлото и зала. Не, възразява оплашено тя. Ще идем на друго място, ще потърсим друг магазин. Все ще намерим нещо по-хубаво. Обиколиха аз целия пазар. Навсякъде се едни и същи буклуци продават. Бре, мошеници се навалили. Той дърводелец, дето видиш, пращай го направо на бисилката и няма да сбъркаш. И значи ще остана без спалня, пита тихо бедната дъщеря и в очите й светват първите предупредителни сълзи. Ами другите хора не купуват ли мебел? Слушай, слушай, виж сега какво ще ти кажа. Остави ги ти другите, казва меко и успокоително бащата. Намерих тя аз спалня, каквато не си сънувала. Крутувай само, че да не ме разсърдиш. И после той разправя как, след като обиколил всички мебелни магазини, се отбил случайно в бюрото на един свой приятел комисионер. Хем да пие чаша кафе, хем да се посъветва с него какво да прави. А комисионера, който бил разкошен човек, го потупал по рамото и извикал. Разгеле, бай Герчо, добре, че ми се обади. Нас малко щеше да изпуснеш един чудесен оказион. Изхълква, сякаш смъртно ранена дъщерята. И лицето й става бяло като плътно. Не искам оказион, не искам мебели на вехто. Чакай, бе, момиче, прекъсва я нервно бащата. Още не си ми чула какво ще ти кажа и веднага се завиш. Не искам туи, не искам онуи. То само думата му е оказион. Иначе самите мебели са нещо разкошно. Има ти стил, но какъв точно не го запомних. Прегледах ги аз просто очите ми, останаха в тях. Светят като нови. Били на някой си англичанин секретар в легацията, който се заминал за Лондон и ги продал, защото там щял да си купи други. На земята ще спя, но оказион не приема, упорства беба, без да слуша подробностите около благородния происход на съмнителните мебели, които искат да й натрапят. Тогава майката се намесва. Слага нежно ръка върху главата на развълнуваната се дъщеря и я съветва се еба ангелска. Ех, и ти совче, каква си. Не дей приказва така да съдиш баща си, че той няма да ти вземе нещо лошо. Оказион е френска дума, която има съвсем друго значение. Едно време, когато бях в пансиона, сестра Жозефина обичаше да казва: във всяка къща е един хубав оказион. Остави я, бе, какво я молиш? Кипва изведнъж запасното полковниче. Окоръжено от благоприятната намеса на майката и от още по-благоприятното тълкуване на опозорената френска дума. Като не ще оказион, много и здраве. Дъщеря била това. Да я отгледаш от парче месо, дето се казва, и на ти отгоре да си държи такъв неприличен език. А, маче невъзпитано поколение. И за да бъде последователен във възходящата степен на възмущението си, бащата избърсва с трепереща ръка устата си посред яденето. Хвърля салфетката, после става бързо от масата, трясва вратата на кухнята и като смига доволно на себе си в тъмния коридор, затваря се в една от стаите, непристъпен като средновековен феодал. Няколко дена наред след това той влиза и излиза от къща без да говори на дъщеря си и беба ще не ще. Приглъща в очи и хапи се примирява с оказионната си съдба. Чрез посредничеството на майка си тя дори не узнава, че баща ѝ е готов да даде английските мебели на някакъв нашански майстор, който можел да ги бойди с такъв чудотворен лак, и в морето да ги хвърлиш и на огън да ги печеш. Нищо няма да им стане. И понеже запасното полковниче заявило великодушно, че за цвета на лака не иска да прави въпрос, бедната беба подскача съживена от тая малка радост пред свободата на нейния вкус и казва мечтателно: ах, ако има един лак, който имитира чудесно слонова кост. Вярно е, че ние се увлякохме в разказването на подробности около юрганите и спалнята на бъдещето семейство и съвсем забравихме нашия герой. Ала човек,
Трябва да бъде без сърце, за да отмине с 2-3 думи това мъчително придобиване на така наречения движим имот, без който е немислимо каквото и да било задумяване. Знаем, че има всякакви читатели и че някой може да възрази. Абе, господин авторе, ти все такива ли скъперници ще ни рисуваш? Какви са тия твои герои, дето цепят коса на две? Че най-сетне няма ли да ни представиш някой душа човек с малко по-широки ръце? Ей, такъв надето си развързва кисията и подарява на младите нещо, без да им трови душите. Търпение, братя, ще отговори авторът. Чакайте само да дойдем до сватбата. Ще видите вие какви славни роднини имат нашите младоженци. И хайде де, много се проточи тая сватба, уж родителите съгласни, уж не знам какво си, пък работа май почна да ми става съмнително. Ех, живот, живот. Ами че нали по всяка сватба разноски непредвидени се отварят. Нали на булката венчално на рокля трябва да се купи, а нашия герой, както е известно, не е нито син на Рокфелер, нито пък е внук на Рочел. Вие ще кажете, абе я претопайте там на бърза ръка бракосъчетанието в обикновени дрехи с една дамажанка карабонарско и с половин килограм тънко нарязана горна оряховска пастърма. Какво сте седнали да се перите и да усложнявате процедурата? Извинявайте, приятели и братя, ама така не се жени единствена дъщеря, и то дъщеря на полковник. Младоженецът трябва да се отсрами, че дяволите да го взема това. Ще надойдат на сватбата се отбрани хора, кой с бомбей, кой с купринена кърпичка с ръкавици от свинска кожа. Ще му дадеш значи на такъв пастърма да еде и да ближе през всичкото време само една чаша вино. Нали искате душа човек? Ето е младоженецът. Той е душата човек. Той ще се развърже кисията. Ала между нас казано, в кисията на душата човек няма пукната пара. Навлязал е горкия буби с двата крака в авансовата система, изтеглил като съзвъдица и последния лев от заплатата си за третия месец на своето бъдещето съществуване. Слава Богу, че средата на миналия век един умен човек на име Херман Шулце Делич е имал благородната идея да основи едни чудесни сдружения, които днес наричаме просто популярни банки. Та хората могат да се женят и лица да раждат и погребални кошчези да си купуват, стига само да намерят двама благонадежни поръчители, които са готови да си сложат галантно подписа върху поднесената им като дискус полица, без да се интересуват много от въпроса за солидарната отговорност. Та тъй и тъй нашия герой, за да излезе от затрудненото си финансово положение, се вдъхновява от кооперативния принцип за взаимопомощ, записва се член в една популярна банка и през ден, през два току, прескача до директора на банката да види дали му е разрешен искания заем. А директора, знаете, се върти като калайджия в коженото кресло. Усмихва се езуитски и все разправя, че сконтовия комитет не се е събирал още на заседание, че председателя бил заболял от тение, а пък на контролния съвет му окапала косата. И Боби слуша всичките обяснения със свито сърце. Хили се от нема и къде, и вместо да изгуби надежда да търси спасение другаде, държи се юнашки за народния кредит и пита се на слабащо любопитство кога ще има заседание. Идущия четвъртък отговаря му с неизменна любезност директора и най-сетне след като мина 10 на четвъртъка, упоритостта на нашия герой побеждава и той знава радостната новина, че са му отпуснали заем. Тича Боби в банката да тегли парите, а ето че един от чиновниците помрачава изведнъж радостта му. Иска той, представете си, 10 000 лева, а му отпускат 8 000. Задържат му около 2 000 за дялов капитал. Вземат му лихвата за 3 месеца. После го правят на сила член на фонда Кооперативна мравка. Прихващат му герба, подават му лотарийни билети, удържат му на той отгоре и някаква сумица за Порто Морто, та в края на краища ново оглашение кооператор получава суха пара на ръка. 5000 и няколко стотин лева. Разбира се, Боби не се отказва от тях, защото нито е орал, нито е копал. Но в душата му той да се каже, остава някаква лучила утайка от тая явна гавра с великата идея на Шулце Делич. Както и да е, нашия герой излиза все пак с бодри крачки от банката и при вечер тръгва заедно с годеницата си на пазара да купят венчалните пръстини, да платят готовата отдавна рокля и да вземат още някои дреболии, необходими за сватбата. Те вървят притиснати един до друг,
гледат се замесено и ту се спъват, ту се блъскат минувачите, ту наступват някое кученце, което изкричава като автомобилен клаксон в краката им. Ала никой от двамата не обръща внимание на тия незначителни земни премежди, защото всеки чувства, че е стъпил върху един грамаден пухкав облак, който го носи сякаш и самия райски ефир. От време на време щастливите годиници спират пред някоя светла витрина и искат да си купят всичко, каквото нужно е, но после отминават нататък, разколебани от вечния страх на сиромасите хора, които стискат с изпотена ръка последните си пари. Тогава на среща им се изпечват познати и ги поздравяват с годежа и с близката сватба, а нашите герои усещат изведнъж такъв прилив на гордост, на щастие, на героично величие, като че ли те са единствените годиници от светосътворението на сад. И като че за тяхната женитба се е говорила още в книгите на Александрийската библиотека. Те приемат поздравленията усмихнати души, понеже им става страшно драго, че хората ги смятат вече за едно неделимо цяло, облягат се един другим на рамото с оная предизвикателна нежност, която особено годиниците обичат да подчертават пред очите на външния свят. После Беба и Буби продължават своя триумфален вървеж из пазара, купуват венчални пръстени, като сядат за малко пред тезгяха на златаря, докато той изрежа около всеки пръстен имената им и неизбежните паметни дати, и така обвързани завинаги с златните символни звена на брачния съюз. Нашите герои отиват при шивачката и освобождават като от заложена къща дълго търпеливата сватба на рокля. Всеки ръб и шеф, на която Беба преглежда с разпотяно вълнение сърце. Най-сетне, след като се натоварват с още няколко по-дребни пакетчета, годениците се убиват в сладкарница, избират си пасти с крем и започват да едат с всичкото това неудобство, което има за последица най-лошата изненада, когато измежду двете тънки корици на глупавия сладкиш кремът се изплезва като език и пада, да речем, върху венчалната рокля на нещастната годеница, а годеницата изпищава от ужас и скача почти обезумяла от стола си. О, слава Богу, че роклята е завита добре в хартия, та злополучния крем не и нанася никакви поражения. Той именно крем бива остърган веднага от Буби с един нож и после преснат съвсем презрително на пода, откъдето пък едно болнаво, който го облизва в същия миг и заличава всяка следа от това происшествие. Поздравленията се приемат в черквата. За телеграми. Омайников, улица Майски, букет, 6. Тъй пише във вестника 2-3 дена преди сватбата, което ще рече: всички вие, близки, приятели и познати, дето сте се наточили зъбите да едете и да пиете на чуж гръб, ще отидете най-напред в черквата. Пък там ще видим кой от вас ще получи шепнешком покана да посети къщата на младоженците. Който е стеснителен, може дори в черквата да не отива, а само с една телеграма да пожелае честити венци, колкото да не излезе простак или завислив човек. Ала все пак на вечерието на самата сватба Беба и Буби вземат молив и бяла хартия и за стотен път правят сметка на хората, които трябва да бъдат поканени без друго на сватбарската трапеза след венчаката. Първоначалният план, разбира се, влизат само 10 души, образуващите, да се каже, елита на двата рода. Но после към всеки едного от тия 10 души израства като коварна и натрапчива сянка Бога още един, да стават всичко 20. След тия 20 се явяват още 20, да стават 40. И а като прибавиш към тях и забравените, ето ги станали 60. 60 души, седри, здрави люди, широки гърла и избездънни стомаси, за които и цяло стадо прасета няма да стигне. Нито пък столове, чашки, чини и вилици ще има тю дяло да го вземе, а досът се младите и си блъскат главите над неразрешимата задача. Ако поканиш тоя, не може да не поканиш оня. Ако пък поканиш и него, ти ще оставиш брат му с нарам. Я вижте какво намества се тогава бащата на Беба. Оставете тази работа на лелявия ружица. Тя знае кого да поканя, кого да залъже, кого да подхлъзне на диня на кора. Хем така ще го каже, че дори и в гроба някого да тикне, пак приятно ще му бъде. Втора такава отрака на жена като нея няма. И наистина, леля Ружица, която е по-стара сестра на запасното полковниче, е също дребничка като него, а пък умее да приказва тъй бързо, тъй сладко,
че слушателят просто чувства как някой го гаделичка с меко перце по ушите. Тая именно Леля Ружица бива определена да играе деликатната роля на английски дипломат, който може да те хвърли от 100 метра височина, но преди това ще те подложи цяла дозина пухени матраци, като паднеш на земята, макар и за цял живот сакам да останеш, пак да няма никаква кръв по тебе. Впрочем, за безподобната Леля Ружица и за нейното словесно изкуство ние ще говорим по-подробно след венчавката. А сега нека влезем в черквата и да присъстваме на отдавна чаканата брачна церемония, а въпреки неудобството, че никой не ни е канил на сватба. Голям род, голямо нещо, бре, черквата е пълна с народ. В средата на няколко метра пред олтара е послано малко килимче, а върху килимчето са стъпили беба и буби. Доволни и предоволни, че най-много след половин час и двамата ще бъдат вече законни съпрузи. Пред младоженците стоят трима свещеници, един от които чете Евангелието, а другите двама мъркат нещо по носа си. От време на време пропяват като породисти петли едно безкрайно амин, за да припаднат и да предадат по-голяма тържественост на венчавката. Съвсем близко зад брачната двойка пък са изправили кума и кумата, напомнящи бездушни манекени от някакъв магазин за ефтини готови дрехи, тъй като комата е облечена във вишнева купринена рокля с лъскави металически копчета, безброй панделки и връщици, а кумът в жакет и нови лачени обувки. Тук ние ще се отворим скоба и ще съобщим на читателя нарочно опазената до сега от него тайна, че кумовите не са някои други, известния вече по име началник в финансовото министерство Ласаки Топлийски и неговата съпруга Мара, която се пада Леля по майчина линия на нашия герой. Редица далечни съображения са наложили да бъдат избрани за кумове тъкмо тия двама хора, още повече, че те и без това трябва да получат по-особени дарове, защото Ласаки Топлийски се явява като ангел-хранител в чиновническата кариера на Буби. Та по този начин, както гласи поговорката, младоженците улучват с един крушум два заека. Докато нашите герои стоят смирено върху шареното църковно килимче и приемат с благоговение светото таинство на бракосъчетанието, публиката наоколо шуми и се вълнува, обхваната от някакво полурадостно, полуиронично настроение. Другарките на Беба са се събрали на едно място и следят с завислив поглед всеки жест на булката и на младоженеца, като се посълзяват уш от умиление и подсмърчат усмихнати, а в себе си чувстват, че истинската причина за техните сълзи е страхът им да не би само те да останат неумъжени и да доживеят позорната участ на стари моми. По-нататък други от присъстващите се подигат на пръсти и искат да се зерцават непрекъснато младоженците, които наистина заслужават това любопитство и внимание. Застанали един до друг, стенекени корони на главите като цар и царица от някакъв действителен карнавал. Невестата и нейния избранник държат в ръцете си по една голяма запалена свещ с купринена панделка. О, беба, беба, ти, която сега си цяла в бяло и стоя грамален букет от бели карамфили, изглеждаш по-хубава дори от феите в приказките. Може ли да допуснеш, че само след 3 години ти и същата ще тежиш 80 кг? Ще ходиш из къщи с разчолена коса, с смъкнати чорапи, полуоблечена в някакъв дрипав бархетен пенюар. Че ти, същата, ще дебнеш като пепелянка човека, който стои в този миг до теб. И ти, Буби, който имаш само една нова вратовръзка, едно бяло восъчно цвете на ревера села, все пак приличаш на Франт, стария си чер костюм. Вярваш ли, че твърде скоро ще настъпи времето, когато ще тръгнеш с кърпени панталони, с уръфани ръкави, че ще забравиш бленуваното семейно щастие, ще удреш си обруци по маста, ще чупиш чини, защото си намерил в супата някой косъм или някоя умряла муха. Ала Беба и Буби са заслепени от блясъка на венчалния обред и не съзнават какво ги чака. Свещениците им дават знаки, те започват да обикалят около килимчето. После им тръгват кумовете, които придържат короните на главите им, но ето, короната на младоженеца е толкова малка, че стои изкривена на върха на темето му и ако кумът не я натиска всичка сила, тя навярно би се търкулила на земята и би развалила целия ефект на брачното шествие.
Тая незабравима минута, именно когато младоженците се въртят в кръг сред ободрителния смях на присъстващата публика. От някъде из невиделица изкача като мишка една дребна женица с голям сребърен поднос в ръцете и започва да хвърля щедро на всички страни карамели и кисели бомбончета, върху които се изпушват веднага като пилета цял рояк роднински деца, дошли на сватбата само заради тази евтина плячка. Дълбоко убедени в чудотворната сила на бомбоните, хвърлени в черквата по време на венчавката и носещи според вярването сигурен брак на тоя, който хапне от тях, другарките на Бева вземат също по едно бомбонче, само че не тъй смело, както децата. Те настъпват бомбончето с крак, оглеждат се предпазливо наоколо и като разберат, че никой не ги гледа, изпущат си кърпичката и после се навежат, дигат заедно с нея и разковничето за женитба, което скриват бързо в чантата си. Когато всички бомбони бъдат хвърлени и венчалната церемония стигне до своя неизбежен край, булката и младоженеци се дръпват малко настрана и започват да приемат поздравленията. До тях се нареждат кумовите и родителите им, та човек трябва да мине през 8 чиста ръце и да произнесе усмихнато 8 пъти все едни и същи пожелания, за да засвидетелства не само доброто си възпитание, но дори и необходимото за случая търпение. Един по един се точат безкрайна върволица в дни близки и познати и всеки се смята задължен да каже по нещо умно и духовито, на което нашите герои отвръщат с ликуваща усмивка. Минават и отминават край централните фигури на този сватбен парад, офицери, съдии и търговци, натрупени дами с модни шапки и с приятни обноски, приятели и колеги на Буби, разплаканите другарки на Беба, после се зарежат тихи и скромни хорица от постолюдието, които се ръкуват някак дървено, като хващат меката нежна ръка на булката, седрите си мозолести лапи и най-накрая идват представителите на някакво неопределено съсловие. Един дебел предприемач за сандали и железен бастун, една стара ококорена махленка с черна завратка и един кут, оръжеен майстор, който е забол фалената си вратовръзка, кърфица с озъбено черепче, за да манифестира открито своята опасна професия. Докато младоженците приемат поздравленията, дребната женица, в чието лице читателят без друго разпознава вече прекрасната леля Ружица, шета насам натам из черквата. Прилепва се до някоя по-високо поставена личност и почушва на охото да заповяда в къщата на булката, дето щяло да има нещо за хапване и пиване. После същата тая женица се спуща към друг някой, комуто внушава по най-деликатен начин да се прости с мисълта за всякакъв сватбен голяй и да си върви право от дома. «О, Мари Божанке», казва тя в последния случай, «де се губиш, Мари? Породнини сме уж, а пък никак не се виждам. Онзи ден, знаеш ли, мисля се за тебе и си викам, какво ли прави Божанка? Чакай да я поканя след сватбата в къщи, че да си поприказваме надълго и на широко. А тя младите, знаеш, решили да канят само официални гости, и тъй дед се казва от кумова срама. Какво приказвате, викай ми? Ами, че вие имате само една кака Божанка, може ли да ни поканите ние? Мъчно ни е, много ни е мъчно за кака Божанка, думат те. Но ние, после специално заедно с други родини, ще поканим някоя вечер да си бъдем все наши хора. Ей, ти как си? Имаш ли скоро писмо от Василч? Ала, публиката не е проста. Разбира тя с родения си към лакомия инстинкт, че в къщата на булката е приготвена съдбарска трапеза, на която ще присъстват и официални гости, и роднини, и бог знае какви други нехрани майковци. И цялото това общество, което допреди няколко минути е понасяло, знае и не подправя на сърдечно своите честитки и благопожелания, се озлобява и изведнъж се настроява враждебно не само към младоженците и към техните родители, но дори и към уния, които са удостоени с вниманието да бъдат поканени на голяй. И когато Беба и Буби излизат из черквата сета и тържествени и ликуващи и се качват в един автомобил, за да отидат на фотография, когато след тях други няколко автомобила се скриват родителите им, кумовете и по-близките роднини и познати, в черковния двор могат да се чуят съвсем ясно следните достойни за отбелязване реплики. Абе, то не е за наяждането. Ще пинеш, да речем, една чашка вино и ще хапнеш един сандвич. Голяма работа. Въпросът е да се спази обичая. Ама разбира се, какво им струваше да кажат? Я елате тук да се почерпим за здравето на младоженците. Да го кажат само, пък човек може и да не отиде. Възпитание няма тия хора, господа, елементарно възпитание няма. Направил си им честа и си дошъл в черквата да ги поздравиш, а те не те бръснат за слива.
на той отгоре уж роднини някакви сме били. Абе, какво се чужиш, бе? Това е то българина. Дай му ти нему, да лицемери, порамо да те тупа, а пък после като дойде до черпня, извинявай, казва, друг път ще се съберем по-задълго. Я ги оставите тия вари кличковци, нека си чупят там главите. Примрели сме им ние за сандвичите и за виното. Дано и ние можем да си направим сандвичи. Да, и по-хубави от техните. И имаше преди години в фотографските ателиета едни незабравими декори, сред които човек се чувстваше в самите недра на природата. Скали от мушама, вековни дървета от платно, широка стълба, която води към замък, идилични излучета с буйна растителност наоколо, а на предния план някаква трикрака масичка с дантелена покривка и върху масичката дебела книга, символизираща кабинетната наука. Тогавашните фотографии изправяха клиента като паметник до трикраката масичка, забиваха дълбокомислено показалеца му в дебелата книга и после му даваха портрет с физиономия на философ. Тогавашните фотографи, значи, уважаваха клиентите си и ги индивидуализираха с помощта на изкуствената природа и на книжната мъдрост, за да ги представят по-умни, отколкото са били в действителност. Днешните фотографи, наопаки, гледат да направят човека още по-глупав, отколкото е всъщност, и затова го снимат не само без пейзаж, не само без масичка и дебела книга, а минато и отгоре го и карат да стои пред обектива на апарата в най-изкълчената поза. Извъртяват му, знаете, до тъй безмилостно главата, че брадата му се явява чак на гърба, а очите му се изблещат в някаква страхотна агония. Та след той, като му покажат снимката, клиентът се изкашля с известно стеснение пред собствения си образ, без, разбира се, да протестира, защото фотографът го успокоява с забележката, че е такава уж била модата. Да се вижда на портрета само бялото в очите или само двете носни дупки или само едното грамадно ухо. С други думи казано, модно било човек да изглежда като заклан. Ала все пак здравата традиция на вечното изобразително изкуство не отминава тукута и капризите и своеволията на съвременния фотограф, а успява да се наложи в работата му, особено когато снимката увековечава, да речем, някое крупно събитие в човешкия живот. Такива снимки са, например, груповите портрети на ученичките от последния клас на гимназията. Тие винаги трогателно целомъдрени ученички, които се фотографират амфитеатрално заедно с класната си наставница и с преподавателите си на първия ред. После портретите на целокупния управителен съвет на някое занаятчийско сдружение, където председателят сяда непременно в средата и кръстосва тъй безцеремонно дебелите си крака един върху друг, че крачовете на панталоните му се засукват отгоре и откриват връзките на долните му гащи. Такива са най-сетни и сватбените портрети, които булката и младоженеца трябва да изглеждат на всяка цена, разнежени до немайкъде. В този род снимки вече не може да има никаква шмикерия и фотографът е длъжен да съблюдава законите на класическия реализъм. Ето защо, когато Беба и Буби прекрачват прага на фотографското ателие «Уважавай себе си», художникът фотограф съобразява мигом каква снимка трябва да им направи, въпреки вроденото му чувство към изопачаване на действителността. Той курдисва нашите герои на някакво продънено канапе. После издърква шум зад гърба им едно грамадно платно и вместо него домъква пак тъй шумно друго платно. Запалва отстрани две ослепителни волфрамови лампи и започва да гледа с премрежени очи клиентите си, като се зъби и гримасничи по всички правила на този тънък занаят, за да изпадне в настроение. И изведнъж фотографът се спуща към апарата си, мушва главата си по черната завивка на матовото стъкло и нагласява обектива на фокус, следто изтича отново на старото си режисьорско място и заповяда. Вашата глава, господин, е малко наляво. Вашата госпожо, малко надясно. Тъй, много добре. Гледайте сега и двамата 15 см над обектива. Тъй, отлично, моля, усмихнете се. Внимание! Беба и Буби замръзват в чудната поза на своето стереотипно блаженство. Тя със сватбеното було, той с восъчното цвете на ревера си и штрак! Върху чувствителното фотографско стъкло светват и се запечатват завинаги техните тържествуващи образи. Готово! Провиква се фотографа, като затваря касетката със стъклото и я измъква из апарата.
Младите съпрузи стават от канапето с приятното самочувствие, че са осигурили безсмъртието си пред грядущите поколения и любописват да узнаят кога ще бъде готова пробната снимка. Ще ретуширате устата и вежите, нали? Пита мелодраматично Беба, съзнаваща тайно недостатъка на своите малко неправилни усни. Бъдете спокойна, госпожо. Такова фотогенично лице като вашето виждам за пръв път в живота си. Лъже с професионална любезност хитрия фотограф и се кланя разточително на все страни. След този твърде приятен комплимент, нашите герои дават на фотографа 100 лева капаро. Сбогуват се като благодетели с него и напущат ателието му. На улицата случайните минувачи се спират и ги изглеждат очудено, а те влизат невъзмутимо в автомобила си и отлучават към модерния кооперативен дом, дето вече е започнало скромното сватбено тържество. Познателен и зелен вестибюл е сложен на дълга трапеза, край която са насядали все отбори юнаци. Тук са кумовете, родителите на младоженците, сестрата на Буби със своя мъж агроном, един стар запасен генерал с виолетово лице, един млад аташе от външно министерство, с лъснато теме, с постригани мустачки и с синя купринена риза, чието маншети стига чак до върха на пръстите му. Тук са още 5-6 дами, 5-6 съпрузи на дамите, един загадъчен човек на около 50 години, когато никой не познава, но който въпреки той е имал смелостта да се изтърси на голяй. Тук е и най-сетне някакъв неопределен роднина, когато едни наричат Бачо Димитре, а други Свако Димитре, а трети само Димитре или просто Митю. Всички тези прекрасни гости пресягат уж срамежливо към дългата порцеланова чиния с разкъсано сякаш от бомба прасенце. Набожат с виличките си някоя тлъста мръвчица или къща припечена кожица и за да отвлекат вниманието от себе си, постоянно натягват на съседа си. Ама вие нищо не едете, моля ви се, не се стеснявайте. Пресенцето е като мозък. И окуражавайки се взаимно, гостите се освобождават постепенно от оная мъчителна срамежливост, която им пречи да усетят сладостта на прасето. Глътват по няколко чаши вино, развеселяват се и изведнъж започва да мляскат ужесточено и да се надпреварва кой повече ще изяде. Появата на Беба и Буби отстранява у щастливите си трапезници и онова малко стеснение, с което човек се ражда, за да носи маската на известно благоприличие в обществото. Веднага с пристигането на младоженците в цялата сватбарска компания се създава едно повишено настроение. Някой дига чашата и се провиква: «За здравето на младите съпрузи!» И младите съпрузи вземат също по една чашка вино, чукат се наред всички и пият на здравица за собственото си преуспяване в живота. Възползвани от тая желана суматоха, неколцина смелчаци задигат съвсем открито последните остатъци от жертвеното прасе. За смъртен ужас на останалите гости, които се споглеждат въпросително и спадат в някаква особена гастрономическа меланхолия. Тоя миг именно Беба съзира почти оплашено празната трапеза и изтичва към кухнята. Буби пък се намества удобно до генерала и го пита с лицемерна загриженост дали ще има скоро война. Война ще има, отсича авторитет на генерала като човек, който държи съдбините на цяла Европа в ръцете си. Мъчат се и другите гости да подхванат някакъв разговор, ала не върви. Всеки усеща в стомаха си такава една дяволска празнота, която просто му отнема способността да разсъждава правилно и спокойно върху най-обикновени житейски въпроси. Да имаше поне още по 3-4 залъка, всичко щеше да е по-иначе. А тъй са трапезниците стоят като коня на празни ясли и меланхолията им кажи ли, че се превръща в ипохондрия. Като кум и духовен баща на младата съпружеска двойка, Ласак и Топлийски се чувства задължен да съживи отпадналия дух на присъстващите и прави опит да каже няколко похвални думи за Рузвелт. Но един дебеличък господин насреща му устрелва така зверски с подпухналите си очички, че нещастният началник на отделение си свива опашката и пресича тъкмо посредата славословието си за гениалния американец. От своя страна, родителите на Беба и Буби също се опитват да забавляват гостите с разни вредни кипели, а гостите си правят оглушки, чупят нервно кибритени клечици и гледат домакините с тъпо безразличие. Едни чак само аташето от външното министерство се киска без всякакъв повод, като че ли някой гугаделичка с кришом под масата. Върти се живо на сън, но там се приструва, че липсата на съесни продукти не му прави никакво впечатление. Тогава
както в приказките, става чудото. Отваря се вратата, която води към кухнята и във вестибюла влиза тържествено една след друга, като някакви сановани богини на спасението. Беба, едно стройно златокосо момиче с резидава рокля и накрая изгубената леля Ружица. Първата носи две грамадни чинии с сандвиче, втората пак две грамадни чинии с нарязана пуйка, а третата една 15 см торта с твърде приличен диаметър и стъклена фуртиера с сладкиши. Отначало гостите не вярват на очите си и по лицата им засияват плахи усмивки, сякаш се страхуват да не са станали жертва на някаква оптическа измама. Ала веднага след това всички свикват с реалността на изненадата, раздвижват се, ободряват се и когато сандвичите, пуйката, тортата и сладкишите заемат мястото си на трапезата, меланхолията и ипохондрията се изпаряват яко дим. Брей, ще не уморите от ядене, заявява радостно дебеличкия господин и за да докаже, че мисля най-обратното на той, което говори, слага пръв в чиниката си една тъкълка на пуйката. Ама пък и как се украсили, пустите му сандвича, обажа се друг. Тогача не са сандвича, а картинки. Гледай, гледай, рибката навита на колелце, а сьомгата направена като цвете, с листенца от кисела краставичка. Браво, Совче, ти си била голям майстор. Ей, на, той се казва Булка. Такава Булка рядко се среща. А, моля, моля, оправдава се Беба. Аз не съм взела никакво участие в тая работа. Ако някой заслужава похвала за закуските, това е само моята приятелка Пепи, която виждате пред себе си. Впрочем, представям ви я без по-нататъчни формалности. Много ни е приятно, много ни е приятно, чуват се гласове от всички страни. Моля ти се, Совче, защо приказваш така? Ти си беше приготвила всичко, аз само ти помогнах. Скромничи златокосто момиче с резидавата рокля и се изчервява с известно самодоволство. Та вие загаднахте преди малко за президента на Съединените щати Рузвелт, обръща се към гласаки Топлийски, един възрастен очилат господин, който държи в ръката си сандвич с тънка като пиявица рибка. Имате право. Гениален човек е той Рузвелт. Ако не беше той, ние с японците токови глътнали Америка. Заключава набързо очилатият господин и сам глътва като някаква малка Америка съблазнителния сандвич. Така, новоподнесените закуски преобразяват внезапно цялото общество и развързват устата на всички. Дори знаменития Брия Саварена, автор на физиологията на вкуса, би завидял на необикновения апетит на нашата съдбарска компания и би написал някое ново съчинение от областта на гастрономията. Ако можеше да стане от гроба и да види тоя почти сладострастен израз по лицата на гостите, които приглощат всяка хапка с примрежени очи. Няма вече мълчание, няма вече нервно чупене на киплитени клечки. Дявол да го вземе, човешкият мозък се намира сякаш не в главата, а в стомаха. Неизчерпаен извор на вдъхновение, ето и задоволеното човешко благоутробие. Какво, какви прекрасни мисли не събуждат едни парченца с пуйка, сандвич от сьомга хайве или някое, та и по-големичко резенче, луканка. Веселите чревоугодници, адът са увлечения, приказват на всякакви теми. Бачо Димитър разправя как веднъж се запознал с някакъв турчин, който после излязал не турчин, а най-обикновен мошенник българин от Национал-либералната партия. Друг един господин, ветеринарен лекар, държи патетичната реч за душевното състояние на бременната крава и за интелигентността на катарите. Агрономът говори на своя ред за универсалните свойства на соята, от която произвеждат най-разнообразни артикули, включително и музикални инструменти. Дебеличкият господин пък твърди с положителност, че съществува загробен живот, че той сам бил видял с очите си духа на покойната съпруга, която му се явила една вечер и го замолила да не оставя без жито на задушница. Не по-малко славохотливи и останалите са трапезници. Генералът говори Власаки, Топлийски, говори стария учител, говорят и жените, говорят всички. Просто да ти се замая главата от приказки. А Буби, който играе ролята на виночерпец, постоянно носи от някъде вино в една порцеланова кама. Обикаля добросъвестно край трапезата и пълни празните чашки. Абе, няма ли някой да попее? Обажда се по едно време бащата на Беба и пискливия му гласец прекъсва неочаквано разговор. Вярно бе. Може ли сватба без песен? Подема друг
И всички присъстващи започват да се оглеждат подозрително помежду си. Пепи, Пепи! Пепи ще изпее нещо, заявява радостно Булката, която се спуща към приятелката си и я прегръща огорожително. Ах, Совче, не очаквах това от тебе! Сърди се златокосото момиче и се крие срамежливо зад широкия гръб на агронома. Моля ти се, Пепи, настоява беба, направи ми удоволствие. А, госпожице Хатърна, Булката никога не се чупи, такъв е обичая, казва наставнически бачо Димитър. Ама отде на къде аз ще пея? Не, слушайте, тя има чуден глас, последна година е в музикалната академия, пояснява беба. Аташето, който отдавна вече хвърля лакоми погледи към живия сандвич в резидава рокля, става от мястото си и се приближава грациозно до срамежливата певица. Госпожица Пепи, произнася с тържествен поклон бъдещия дипломат. От името на цялата компания ви каня най-колено преклонно да не изпеете някоя песен. Но коя песен? В момента нищо не ми идва на ум. Бъбри златокосото момиче, смутено и разколебано в упоритостта си от възхитителното държание на галантния кавалер. Това предоставяме на вас, казва аташето, като си извива дългообразно и предлага ръката си на певицата, за да я заведе при пияното в отсрещната стая. Боже мой, ще видите, че не мога да пея, кокетниче Пепи и хваща под ръка кавалера си. Цялото общество замръзва в учтиво очакване на музикалния номер. Аташето дига капака на старото махагонно пияно, чието пожълтели клавиши вълваха нещо обтичало. Пепи сяда на кръглото столче и като взема няколко бравурни акорда, обръща се към своя импресарио и му прошепва поверително намерението си. Внимание, моля! Госпожица Пепи ще изпее предсмъртната ария на Виолета от операта Травията, съобщава импресариото. След това, сериозното предупреждение, момичето в резидава рокля също става много сериозно, отмерва по клавишите 3-4 еднообразни такта, после изправя смело красивата си главица и запява арията с такъв неподозиран лиризъм, че по телата на всички полазват студени тръпки. Безкрайно тъжния глас на певицата се носи бавно с мълчалната атмосфера на просторния апартамент и предизвиква изкуствено затъмнение в сърцата на слушателите. При това лицето на Пепи приема някакъв свръх трагичен израз, като че тя самата се готви да издъхне за чест и слава на оперното изкуство. Ала той, разбира се, е само неизбежната мимика, която трябва да подскаже как е изглеждала Виолета в предсмъртния си час. Няма никакво значение, че съпроводът на пианото е съвсем равен и опростен, без диези, без бемоли. Важното е, че изпълнителката все пак постига желания ефект със скромните средства на импровизацията и оставя у публиката тягостното впечатление за нещо наистина безвъзвратно. Браво, браво, чудесен глас! Разнасят се одобрително викове в зеления вестибюл, когато певицата свършва номера си под покровителственото ръкопляскане на щедрия си кавалер. Травията беше от Моцарт, нали? Пита наивно бачо Димитър, но ветеринарния лекар се усмихва презрително на простотията му и съобщава някак натъртено, но за да го чуят всички. И имате грешка. Травията не е от Моцарт, а от Верди. Вярно бе, пък аз я бъркам с севилския браснар. Поправя се веднага с нова грешка симпатичния профан, без да се чувства ни най-малко засегнат от язвителната забележка на съседа си. Той, дето го изпяхте, госпожице, беше много хубаво, но право да си кажа, мирише на европейщина. Я ми изкарайте вие, гупни ми, гупни гугутки, та да ни падне сърце на място, казва загадъчния и никому неизвестен господин, който има едра като тиква глава, с дълги рошеви мустаци и прилича на околийски началник от времето на Стамболовия режим. Да, да, гукни ми, гукни, гугутки, обаждат се живо и някои други гости, любители на народната песен. Окуражена от сполучливия си дебют, Пепи не чака втора покана. Завъртява се тя на столчето, удря силно клавище и запява кръшно и весело. Гукни ми, гукни, гугутки, леле. Загадъчният господин се обляга на стола си. Оригва се обличително. Цветне изважда из джоба си розовото гребенче и докато момичето пее, той разчества блаженно рошавите си мустаци, които пръщат и изпущат искри като електрическа машина. Като го гледа човек, без друго би го взел или за баща на някого от младоженците, или най-малко за кум.
така и непринудено е неговото държание и тъй победоносно усмивката върху широкото му лице. На няколко пъти запаснато полковниче кръстосва на чумера на погледа си с погледа на този незнаен гост и все се кани да установи съмнителната му самоличност. Ала я генерала ще го заприказва, я друг някой от присъстващите ще отвлече вниманието му. Та загадъчният господин се оставя все така заболен и неразгадаем като сфинкс. В края на краища, разбира се, провидението идва на помощ и негова милост се демаскира сам. И ето как става това. След свършването на концертната част, стария вълчи апетит ухваща отново гости и те се нахвърлят лакомо върху закуските на трапезата. И както всички мляскат и разговарят помежду си, очолатия господин, който седи от лявата на страна на човека с рошавите мустаци, се обръща любезно към съседа си и чисто и просто го заприказва, да речем за ланския сняг. От дума на дума, двамата се унасят в разговор. И започва да се задават най-различни въпроси. Отначало разговора върви естествено, но после по лицето на тайствената личност се изписва очудване. След очудването разочарование, след разочарованието смущение и необяснима ловкост. И изведнъж мистериозният гост се оглежда плахо наоколо, използва общата залесия, става от трапезата и се измъква незабелязано от вестибула. Незабелязано, разбира се, за всички други, но не и за бащата на Беба, който го пронизва с недружелюбен поглед в гърба. Познаваш ли ти, Милане, господина, с когото приказваше досега? Пита запасното полковниче, когато човека с рошавите мустаци изчезва. А Милан прихва да се смее, неудържимо, истерично, с изкривено лице, просто ще пукне от смея. Пойма бе, чуди се домакина, но очолатия господин се тресе цял в спазмите на своето припадъчно кискане и държи корема се с две ръце. Ох, стеня уморено той, като идва месете на себе си и трие на сълзените си очи. Никога не съм допущал, че може да се случи такова нещо. Но какво има? Какво се е случило? Ох, нали всички видяхте господина, който седеше до мен? Видяхме го, е. Та заприказвах аз него за той за ону и по едно време го запитах. Вие казвам, нали сте нещо родина на потайникови или на умайникови? Кои казва то потайникови и умайникови? Вече казвам, потайников е бащата на булката. Умайников е бащата на младоженеца. Та е ли изненада се, господина? Значи, булката като мума не се е казвала Харалампиева? Не се е казвала, рекох му. Откъде на къде Харалампиева да се казва? И ха, насам, ха, натам. Разнище се тогава цялата работа. Знаете, дошъл той човек от Белоградчик, София на гости, у някаква сродница стара жена. Още на втория ден след пристигането му, сродницата си изкълчала крака, легнала в легло. А не сега завайкала се, кой ще отиде в неделя на сватбата на Харалампиеви? 10 години, казвала, в една къща с тия хора сме живели. А булката познавам от дете. Друсала съм я като бебе в скута си. Не може по нея едно честито да ни й кажеш. И че аз ще отида, рекал госта, успокоил старата жена. Какво му е разправила тя след това? В колко часа му е казала да иде на сватба и в коя черква го е пратила, един господ знае. Важното е, че той е сбъркал и вместо да отиде на сватбата на Харалампиеви, взел, че дошъл на нашата сватба. Разказът на очолатия господин озадачава присъстващи, които те първа започват да се чудят, да цъкат с език и да коментират оживено невероятния случай. Че не можа ли той още в началото да разбере грешката си? Обръща се някак сърдито бащата на Беба към така наречения Милан, който смята едва ли не за съучастник на човека от Белоградчик. И после сбъркал да се върви след черква в къща, а не да идва тук и да се разпорежда като от дома си. Искам, кай, госпожица, да ми изпеете гукни ми гукни гугутки. Бле, че нахални хора има на този свят. Интересно, откъде е научил адреса, за да дойде чак тук. Разсъждава гласно на себе си власаки топийски. Питала е някого, пояснява дебеличкия господин. Де живеят младоженците, рекла и някой ми е казал, улицата е номера, черквата ни е далеч от тук. Ами, той трябва да е дошъл след нас. Дявол го знае кога е дошъл, като насядахме около маста и той седна на оня стол. Чак тогава го забелязах. Вижте какво, господа, казва строго стария запасен генерал и виолетовото му лице се прошарва изведнъж с сини жилчици. Голям наивник е той, който мисли, че негово случайно е забъркал сватбите.
и е дошъл по погрешка при нас. Аз имам всички основания да твърдя, че този човек нито е от Белоградчик, нито изобщо е възнамерявал да ходи на сватбата на някакви си харалампиеви, а чисто и просто нарочно се явил на нашата сватба. Вмъкнал се е помежду си, за да ни шпионира. Възкликват оплашено гостите, седнат неочакваното откритие на генерала. Да ни шпионира ли? Обажа се непредпазливо очолатия господин, че от какво ще ни шпионира? Какви сме ние да ни шпионира? Вие може да сте никакъв, срязва го генерала. Но аз съм запасен генерал. Пък и господин Потайников е също полковник от запаса. Като не знаете как стои работата, по-добре не се намесвайте. Ма нямаше такъв вид човека. Моля ти се, Милане, мълчи, озъдва се домакинът и неразумният гост наистина млъква и се отказва от по-нататъчна защита на господина с рошевите мустаци. Стария генерал сръбва няколко глътки вино, пребоядисва лицето си от виолетово на тъмно сино. Сетне се обръща към покорната си аудитория и продължава разкритията си с предишния тон на непоколебима увереност. От известно време, господа, заявява той, комунистите са възприели една съвсем нова тактика. Плъзнали са по сватби, по погребения, завързват запознанства с хора от по-отбраното общество и само слушат какво се приказва. В банята да видиш, ще лякат комунисти излезе. Ще започне той уж киркате да трие, пък ще те заприказва. Ще те пита с какво се занимаваш, какво е мнението ти за международното положение и току ли ще ти изтърси. Вие, господине, ще каже много киримате. Имам зер, ще отвърне глупака и хищ, няма да се сети какво му подметват. Но който е умен, веднага ще разбере, че има работа с Карл Маркс. Знаете ли какво значат тия думи? Вие, господине, много киримате. Той значи, вие, господине, принадлежите към мръсната буржуазия. Следователно, я и латя при нас да ви изтрием кирта и да ви направим комунист. Както виждате, телякът хем ви шпионира, за да разбере какъв сте и какво мислите, хем от друга страна си върши свободно болшевишка пропаганда, без някой да го закача. Та ето защо и господина, който беше преди малко тук, се е преструвал само на лапни шаран, а всъщност е бил един изпечен комунистически функционер. Разбрала е той, че се жени офицерска дъщеря. Научила е навярно, че на сватбата ще присъствам и аз и какво си е рекал. Чакай, от тия хора ще изтръгна някои интересни сведения. Ами че вие не му ли забелязахте маневрата, когато накара госпожицата да изпее гукни ми гукни го гудке. Искаше да види дали сме патриоти и дали държим за българското. А ако някой от вас не бяха настояли да се изпее тая песен, уверявам ви, щеше да каже: я тогава, госпожите, изкарайте интернационала. Абе, гледам го аз, този челяк се към мен зяпа им се хили, а то, виждате ли каква била работа? Хвърляла ми е върицата, да но изтърва някоя артък приказка, та да я съобщи после в Москва. Добре, че шпионинът сам попадна в клопката и се пръждоса на време. Иначе аз щях да го открия и да му разбия мутрата. Хей, господа, пазете се от комунистите, внимавайте какво говорите, с кого говорите. Като си лягате вечер, заключвайте добре вратите, пък и под кривата поглеждайте. Тия хора са способни на всичко. Няма да усетите кога ще пламне революцията. Дълбоко потресени от гениалната прозорливост на генерала, мнозина от присъстващите потреперват при мисълта, че са седели рамо до рамо с опасния болшевишки агент и че съвсем несъзнателно може би са щели да станат родоотстъпници и пораженци. Има и такива, разбира се, които смятат, че господинът с рошевите мустаци не е бил толкова страшен, че той все пак може да е жител на Белоградчик и да е попаднал по погрешка на чуждата сватба, ала никой не смее да се обади, защото стария генерал е непоклатим в убежденията си, като Хеопсовата пирамида. И при най-малко възражение от страна на някого би дигнал цял скандал и би провъзгласил и него за смъртен враг на държавата. Личеше си той по яденето, че е комунист. Цели мръвки от прасенцето не сдъвка ни ги гълташе, конспиратор такъв, добавя злобно домакина, който все още не може да се примири с мисълта, че непознатия гост е канибал с ладите на вятъра в къщата му. Ала разговорите на хората са нещо като облаците. Роят се те насам натам, разкъсват се и се събират, като приемат най-чудновати очертания. От пухкави и белоснежни стават внезапно мрачни
и буреносни. Сетне идва отново разведряването и на хоризонта зацарява предишното спокойствие. Скоро сътрапезниците минават на друга тема и забравят неприятната история с незнание съдба, чиниите с закуските приличат като мощни магнити вниманието. Чашките подрънкват весело, пият се нови наздравици, изказват се нови пожелания и така незабелязано настъпва вечерта, когато един радиоапарат запръщава оглушително в една от съседните стаи. Буби сяда тържествено пред това музикално перпето мобиле и започва да му върти вълшебната стрелка. А стрелката отпушва сякаш някакъв огромен кран с звуци, които заливат целия апартамент. И след този коктейл от музика, където прозвучават по няколко такта от деветата симфония, от увертюрата на Парсифал, от коронните арии на оперни певци и певици, най-сетне някакво танго пропълзява невредимо из високоговорителя и повлича след себе си цяла петеница от танцови шлагери. Тогава трапезата и столовете се дръпат на страна. Килимът във вестибюла се събира и в образуваното празно пространство започват танците. Първи излизат на тая импровизирана домашна арена аташето и Пепи. След тях агрономът и жена му. После бачо Димитър и една пълничка дама с перо на шак. Трите двойки танцуват по всички правила на танцовото изкуство и все пак се блъскат една от друга, като си казват пърдо. Ала най-недодялания агронома, който се движи като танк и настъпва непрекъснато, жена се помъзва. Това време по-олегналите хора сядат край трапезата и доунищожават закуските, а бащата на Беба раздава на всеки едного от тях по една малка брошурка, негово собствено съчинение, което носи тревожното заглавие «Защо изгубихме война?». И имам аз от тая книжка. «Вие ми я дадохте миналата година», каза генерала, когато домакин на подпазение му ценния дар. «Нищо, нищо, господин генерал, вземете още един екземпляр», настоява щедрия автор, като пъха почти на сила в ръката му премъдрата брошурка. Късно след полунощ веселието стига благополучно до своя край. Най-напред се измъкват младоженците. Те заявяват, че се чувстват изморени. Сбогуват се набързо всички и се запътват към бъдещия си дом на улица Майски букет. Сиреч в къщата на Буби. Колкото и да е неприятно за гостите, това съвсем естествено завършване на тържеството един по един и започват да си валят часовниците, да си търсят чапките и да си разотиват. Власаки Топлийски и агрономът образуват с жените си една щастлива четворка, натоварена със сватбени дарове и тръгват заедно. Но не по-малко щастлив е аташето, който се натоварва с приятното задължение да изпрати Пепи до вкъщи. Родителите на Буби остават да спят у гостоприемните си сватови. Неудобно е, знаете, да се смущават младоженците през първата брачна нощ. Стария учител се извинява за безпокойство. «Молете се, свати», успокоява го бащата на Беба. «Такива неща не искам да ми приказваш. Ти и сватята ще легнете на нашите кревати, а пък ние с жената ще спим на кушетката на миндера». Ние ще спим на кушетката на миндера, а вие ще си идете в спалнята», казва учителя. «Абе как ще спите вие на кушетката и на миндера? Може ли такава работа?» припира се домакина и тупа скъпия си гост по рамото. «Защо да не може?» упорства сватът. «Ако искате да ни направите удоволствието, ще ни оставите ние да спим на кушетката и на миндера». И след като любезните сватове се разправят още половин час, кой ще спи на кушетката и на миндера и стига до там, че започва да се прозяват неудържимо един срещу друг, стария учител и жена му отстъпват на есетия пред галантността на домакините и отиват да нощуват спалнята. Скоро прозорците на четвъртия етаж угасват нощта и високия кооперативен дом заспива дълбок сън. Виждам аз далечината, братя мои, как един литературен критик прави кисела физиономия и се сърди, задето авторът е отделил толкова много място в повествованието си за сватбата на двамата свои герои. Нищо, нека се сърди човека, такъв му е занаята. Пък и право да си кажем, от гледна точка на литературната геометрия, справедливо е критикът да роптае.
Всяко литературно произведение си има увод, изложение и заключение. Не може така произволно да описваш разни сватби и да занимаваш вниманието на читателя с съвсем странични хора, когато главните герои чакат да ги чоплиш непрекъснато с перото си и да ги представяш във всевъзможни положения и осветления. Що за нахалство наистина? Де е тук алхимията на любовта? Какви са тия големи приказки, с които ти, господин авторе, ни залъгваш и ни пращаш за зелен хайдер? При този упрек, естествено, автора е длъжен да се самозащити. Преди всичко ще каже той, алхимия без сватба не може. И не само не може, но сватбата е, да се каже, най-важният процес при алхимизирането на хората. Тя е осъществение блям в живота на влюбените. Тя е нещо като легендарната панацея, с помощта на която някогашните алхимици са превръщали оловото в злато. А докато в едновремешната алхимия неблагородните метали са били превръщани в благородни, в алхимията на любовта се случва тъкмо обратното. След сватбата влюбените от благородни стават неблагородни. Впрочем, по-добре е да си приказваме простичко, да стигнем без заобиколки до самата истина. Има една пословица, която гласи: всяко чудо за три дни. Така и нашите герои свикат бързо с новото си положение на съпрузи. Изкарват криво-ляво мерения си месец, малко кръвги и сръдни, и изведнъж нагазват до пояс мътилката на пустото земно животуване. Заживяват на улица Майски букет, в едноетажната къщица на стария учител, и излизат в празник на разходка като провинциалисти, които отиват да позяпат двореца. Ходят по имени дни на роднини, носят на кумовите си два портокала на заговезни и козунаки червени яйца на Велик ден. Запътват се веднъж месеца на ресторан да ядат кебабчета или на кино да гледат Грейс Мурс. И всичко това става някак механично, глупаво, в същото време тъй преднамерено, че все пак добива значението на събитие в сивия живот на двамата. Къщицата, в която живеят младите съпрузи, има три стаи. Едната стая се намира тяхната знаменита английска спалня. Другата е спалнята на свекъра и свекървата, а третата е работен кабинет на стария учител, който не позволява никому да прекрачи прага й. По цял ден той стои по пантофи в тая трета стая и работи усърдно някаква релефна карта на България. И чак при вечер се нахлузва старомодните обуща сласти и прескача за малко до близката махленска кръчма да спие ракията, да се види с приятели и да разбере изобщо какво става по света. Свекървата пък шета неуморно от ранна сутрин до късна вечер из цялата къща и се си тюхка за нещо. Ту въглищата свършили, ту комините се запушили, ту деца влезли в градината, обрали ябълката, ту най-сетне котката на комшиката се вмъкнала в курника, изяла две пеленца на квачката. Разбира се, снахата не седи с кръстени ръце. Тича и тя подир свекърва си, успокоява и вика и мамо, но старата жена е малко нервничка. Та постоянно се чумери и подмята на помощницата си, че пипала баба. Така се нишат седмици и месеци. И младия съпръг затъва от ден на ден дълго, защото заплатата му не стига. А пък родителите му пишат в тете, че какво се харче и делят разходите на равни половинки. Добри сметки, добри приятели, казва поговорката. Ала ето, че идва неминуемо времето, когато сметките се объркват и добрите приятели стават неприятели. Тая работа няма да я бъдете, изтърсва една вечер стария учител пред младото семейство. Два месеца вече не сте внесли нито стотинка за храна. Не стига, че седите тук без наем, а минато и отгоре и яденето си не плащате. Вижте какво ще правите в събота, пари искам от вас. Да бях милионер, нямаше да ви закачам. Но човек, пенсионер като мен, не може да храни четири гърла. Срамота е, тате, да приказваш така, казва синът, спламнало от смущение лице. Очакай малко, докато се оправя. Ами влез ми най-сетне в положението. Ами че ти влизаш ли ми в положението, бе, господинчо, избухва бащата. Питаш ли ме ти мене как се червя аз пред бакалина и какво разправям на клебаря? Я го гледай ти. Срамота било да му искам да си плаща яренето. Срамота е твоето, който не е имал пари да не се е женил.
Последните думи на стария учител клъцат жестоко сърцето на снахата и оставят в него неизлечима рана. Без да слуша повече разправията между бащата и сина, тя става мълчалива от стола си, прибира се в спалнята, захлупва се върху кривата и дълго тресе тялото си в горчив и неудържим плач. От този ден нататък нашите герои започват да се хранят отделно и да живеят като чужденци в къщата на свекъра. Купуват си теклебе, циренци и маслинки, затварят се в стаята си и понасят с героично търпение бедността и лишение. Понякога свекървата се умилостивява и се опитва да им подхвърли по някоя наденичка. А в такива случаи снагата изръмжава си репо и запраща наденичката в някоя гълна вестибюла, доволна и горда, че е презряла изкушение. Я поне ти не да е нервниче, скърцва и с зъби съпруга, ти я поглежда сърдито и сподвежи. Извинявай, приятели, изсъсква му съпругата, като си се усните в презрителна гримаса. Ако от тебе няма капка, честолюбие, можеш да си прибереш нареничката и да си я изядеш. Както и трябва да се очаква, запасното полковниче и жена му подушват скоро удушените отношения между младите и старите и се намесват, за да изгладят недоразумението. Ала тяхната намеса, вместо да внесе желано умиротворение, осложнява още повече положението и забърква такава една каша, че в края на краища самите сватови и свати се хващат за душата. Добре бе, свате, казва стария учител. Щом смяташ, че парите не са всичко на този свят, вземи, че прибери ти младите при себе си и ги гледай. Колкото са те мои деца, толкова са и твои. Ще ги прибера, защо да не ги прибера? Отвръща забъркано запасното полковниче и примигва оплашено. Аз мога да ги прибера, но не е там въпроса. За вас ми е стеснително. Ще си кажат хората, виж, изпариха ги свекъра и свекървата. Трябва да е имало нещо хармър помежду им. Ще излезете вие лошите, разбираш ли? Ба, познават ни нас хората и отдалече шапка ни свалят, заявява самодоволно свекървата. Пазете се, за вас нещо лошо да не се чуе, че всичко става. Тръснахте дъщеря си на гърба ни, пък и акъл сте взели да ни давате. Никой не ви е натрапил на сила дъщеря ни, озъбва се жената с златните челюсти. Ако не беше вашия син да извърти ума, днес тя с автомобил ще се да се разхожда и да бъде дама от обществото. Колко лекари и инженери я искаха, но тя не по любов казва ще се оженя. На ти сега една любов, че да я помниш, докато си жива. Де, знаем ги ние, лекарите и инженерите, продължава злорадо си кървата. Не се женете за момиче без зестра. Само такива ахмаци като нашия син са способни на такава глупост. След този словесен двубой, от който никой не излиза победител, семейство Майникови и семейство Потайникови се разделят като непримирими врагове. А беше време, когато същите тези хора се уважаваха, зачитаха си мнението. Беше време, когато те посред нощ се отстъпваха любезно един на друг кушетката и мендера. Дявол да го вземе. Заплетено нещо са това човешките отношения. И всичко все около парата се върти. И любовта, и омразата, и рождението, и смъртта. Търкаля се тая пуста пара, като черен ангел по земята. Коронясва и сваля царя, обявява войни и революции. Прави хората християни и антихристи, създава науки и религии. Промъква се коварно съвестта и я разколебава. Стъпва дори върху сърцата на влюбените и смуква до капчица любовта им. Неудобно е така да се приказва, братя мои, но такава е, за съжаление, истината. Може някъде, по другите планети, да съществува друг живот, съвсем различен от нашия, дай Боже. Когато умрем, ако сме безсмъртни, там ще отидем и няма да плащаме нито стотинка за нищо. Ала сега за сега, докато тъпчем тая грешна земя, длъжни сме пара джоба си да имаме, иначе сме загубени. Не каза ли стария учител на оня сват да прибере младите при себе си и да ги гледа, щом парите не биле всичко на този свят? Но хитро е запасното полковниче, не можеш лесно го излага. Съгласява се той само привидно да послони под покрива младите съпрузи и да ги храни. А след това и започва да го усуква и да философства, че било обидно за мъжа и дъщеря му да дойде в неговата къща като приверен зет. Че живота бил борба, в която всеки трябвало да участва с достоинство и т.н. Развива мошенникът подобни подли теории,
а сам стои на страна от борбата на живота и се топли от грейката на ония 200 000 лева, които държи непокътнати на спестовен влог в банката. Ала комедията не свършва тук. На сцената на този интимен домашен театър се появяват още много лица. Една ехидна тълпа от петостепенни артисти, които искат на всяка цена да вземат участие в играта, па макар и не там благородни роли. Това са близките и далечни роднини на двата рода. Това са приятелите и познатите, които започват да шушукат и пренасят от ухо в ухо. Какво казал той, какво отговорил оня, каква е била свекървата, каква е била тъщата. Злоязичието на всички тия доброжелатели раздухва с такава сила ненависта между сватовете, че самите млади съпрузи се наежват един срещу друг, защото кръвта, вода не става. Минават часовете като дни, а дните като години. И сивотата се сгъстява. Къде е флейтата, с която някога съпругът искаше да послажва тихите вечери на брачния живот? Къде е радостта на съпругата, която бързаше да се създаде семейство, да узакони връзка с любимия си човек и да му пъли мухите от лицето, когато той спи? Обезверени, озлобени и все пак някак смешно горди в немотията си и в своята залязваща любов, една дъждовна сутрин нашите герои натоварват багажа се на една кола и напускат завинаги малката къщица на улица Майски Букет. Клатушка се колата и разтърсва английските мебели. Подрънква отстрани един чугунен леген, а съпругът краче като на погребение и носи внимателно в ръцете си саксия с фикус. И в това тъжно чергарство на двамата съпрузи, които са мечтали за слугини, за готвачки, за собствен апартамент и които сега изчезват някъде на другия край на града, свършва приказката за любовта. Беба и Буби са вече мъртви. Нови хора с уловни сърца вървят под колата с багажа. От някогашното минало остава само един сватбен портрет с излагани усмивки.